За мен е тази година Европейското и Световните игри ми бяха най-важните състезания. Едното мина, сега остана второто. Там ще участваме само топ 8 състезателки. Ще по начина, по който играехме на Олимпиадата, в две групи разделени и само две от групите продължават напред. За мен е голямо предизвикателство, въпреки че това състезание няма толкова голяма популярност, но аз искам да отново да спечеля златния медал, защото там ще играем топ 8, както казах, и искам отново да покажа, че аз съм най-добрата и съм по-добра от тях. Днес още заминавам на подготовка в Сърбия, там ще се готвя до заминаването ми в Америка и надявам се всичко да мине както трябва по време на подготовката и да спечеля това, за което ще отида. Въпрос си да е бъде. Добре, подава ли тези високи очаквания, след като става олимпийски шампион, сега следва да надава на успешно, това си е сериозен успех, но мотивира ли ти по-скоро да се подготвяваш? Какво си очаквам успех от само златни медали? Не всеки път е възможно. Със сигурност ми тежи очакванията и отделно работя върху това напрежение, този стрес да не ми влияе. Отделно нали, психическа работа извършвам с ментален треньор. И това, че спечелих среброто, аз не го, защото аз четох много статии и Вет загуби златото. Не, аз спечелих среброто. За мен това завърших с загуба, да, но аз съм доволна от този успех, щастлива съм. Защото отново се качих на подиума. Няма как всеки път да си на върха. Всички състезатели допускат загуби. Въпрос на момент и на ден е. Много са обстоятелствата, които влияят. Със сигурност тази загуба ми влияе като мотивация, защото аз виждам, че нищо не става даром. Нищо няма да ти го дадат, просто да ти дадат медала, защото си станал преди това, нали, прямо както аз съм станала олимпийска шампионка. Не, напротив, сега на всяко едно състезание те излизат да ме победят. Излизат срещу мене на не на 100, а на 200%. И тази загуба е страшна мотивация за мен. Отново да показвам, че аз на първото място.